Почитателите на сценичните изкуства ще могат да се насладят утре вечер на премиерната постановка «Жената над нас». Тя ще се състои в камерна зала на Драматично куклен театър Враца. Представлението е режисьорски дебют за актьора Огнян Симеонов и е по пиесата на съвременния руски драматург Алексей Слаповски. Акцент в постановката е човекът и неговите екзистенциални търсения. И нас ни занимават проблеми, идейно проблематичните пространства, които се опитваме да обхванеме в нашето представление, са от нашето съвремие. Всичко, което се случва в представлението в рамките на 3 дни, се случва днес и сега. Режисьорът остава верен на авторовата гледна точка към събитията и процесите, които представя. Чрез комедийни диалози и ситуации той поставя сериозни, тревожни въпроси. Смятам, че нашето представление е насочено именно към тези екзистенциални вътрешни проблеми, дефицити, които се непрекъснато от всякъде започват да излизат. Какво се случва с човека, когато остане сам? Това е един от основните философски въпроси, които вълнуват дебютиращият врачански режисьор и стоят в основата на неговите творчески търсения. Екзистенциалните питания и проекции за бъдещето, за настоящето, за миналото и пътя. Какво стои в основата на човешките взаимоотношения? Какво откриваме сами за себе си по време на общуването си един с друг? Всичко това е заложено в основата на тази пиеса. Премиерата е най-важната репетиция. Една репетиция, като всички останали, но тя е много важна и най-важната, защото влиза последния участник в представлението, именно зрителя. Врачанската публика може да се наслади на премиерния спектакъл утре вечер от 19 часа в камерна зала на Драматично куклен театър. Представлението ще се играе и на 12 ноември, четвъртък, отново по същото време. Заповядайте в театъра. Няма да се разочаровате, ще ви бъде приятно. Всички противоепидемични мерки, включително отстояние на местата, наличие на дезинфектанти и капацитет на заетост на залата, ще бъдат строго спазвани.